Майнкрафт. Очаквайте първи епизод на Майнкрафт, в който ще си намерим къща и ще си направим къща и ще оцеляваме. Също така, гледайте Българ, спонсориран Борнгот и Фридъм и знака БГЕ. Довиден от мен, аз бях ZP0203, но може да ме речете. Джак, дерзам, фамилия, което хрумна и чао ви!